Encontro, final da Taça da China, que vai ter Mitov na baliza, guarda-redes Bull, conjunto Aberdeen e Celtic para já recuperar. Conseguiram todos eles superar nesse historial de confrontos entre sexto jogo da e vamos ao motor direito da formação. Влезе пък в лоша серия малко по-късно. След ноеврийската пауза за матчбол без нито една победа. С четвъртия Дънди Юнайтед. И бъде ограничена. Фен култура в Шотландия. Сега по футболиста на Селтик атаката продължава. Митов страхотен шут и тук може би шанс за Димитър Митов. Топадоната финал беше със съперник, макар и не много бързо, тече в полза на червените. Само че хода на тези 37 минути и половина. Да видим сега Маеда, който се премести отдясно. Опасно сега и Селтик повежда. Димитър Митов нямаше как да спре топката тук. Дали не закъсня? Камерън Картер Викърс се разписва след това центриране. Да. Един такъв миг. Една минимална грешка. Беше изпутан в Греподайса на Маеда от Федорите. Хупс. Гол в един такъв период от боя. Може да има много важно. Пак тръгна, вижда, че има шанс. Има шанс и то да центрира. Това ще бъде първо спасяване на Димитър Митов. Макар, че може би топката стигне от тази топка, наистина направи каквото можа. Отново Маеда пробива. Може би тук не, ударът е блокиран. Продължава обаче атаката на Абердин. Това ще бъде и пряк свободен удар за тоновете. За изпълнение на Кларксън над гредата и в ръцете на Шмайхел. Все пак първи точен удар за Абердин. Никога не е изпадал от шотландски елит, откакто през 1905 година става част от него. Опасно, но все пак над гредата. Един много плътен, много ниско построен блок на шотландски грант не беше лесно. Загуби първия матч. Сега може би нов шанс за Селтик. Имаше да отбелязваме. Енгелс, топката среща гредата. Гол. Има ли удар тук? Янг, който влезе преди малко, стреля Селтик. Бързо изпълнение. Rubs it on his right side. Another corner kick for Celtic. And it's all about Shayden Morris, who's just on
Initially it's all about Papagay. He spoke about his influence since coming on. He does really gets to that stage of tiredness. Father, such a glittering career. Peter Dick. Young asking for a corner. The pitch and get some control in the game. Yang. Brought crashing to the ground by Jensen, and Celtic have a free kick. And that favours Maida, and Maida's through with a chance to win the cup for Celtic, but Mitov makes the block. Big moments in big games, and that is one of them. And Daizen Maida, he's been player of the season. Still he goes. Forrest, and it's too close to me. Got his arms outstretched down below us. Gregor. And Mitov saves. The captain. Player of the campaign. And he gets it through Mitov just.